Здравейте и добре дошли в Need for Speed 2015. В предния епизод направихме ето това чудовищно Evo, което виждате пред мен. Това е просто машина. Кръстихме го Смърв и има над 1000 коня. Ще има линк за клипа, в който го направихме, в описанието. Също така и анотация в края на клипа. Така че ще ви препоръчам да го изгледате. А днес... Днес съм си намислил да направим една нова кола. Това е колата, която съм си намислил да направя днес. Toyota GT86. Смятам, че това е може би една от най-добрите спортни коли, които може да си купите днес за сравнително малко пари. Сравнително. Та нека изберем и да видим какви подобрения може да направим по нея. Защото това е машина. И с Max Upgrade би трябвало да се представя изключително, изключително добре. Тематиката на тази кола ще е дрифт автомобил. И затова искам да изберем един широк боди кит. Но преди това ще разгледаме всички опции, включително и брони, и прагове, и всичко отделно. Та, първо ще разгледаме всички боди китове. Имаме няколко боди кита. Един от тях е този Rocket Bunny вариант, който е версия 1.0. И това е по-ванила, по-чистият боди кит. Така както ще има само калници и нещо, кое знае какво. Имаме ето този, който е малко по-различен и вече имаме брони, имаме прагове, имаме и дифузиор, доколкото знам. Имаме и доста различни работи, като този кимаш, който също не е лош, но е малко по-прибран, малко по-цивилизован вариант на Rocket Bunny-то и тук вече просто нещата излизат извън контрол. Имаме разни работи, които са... може би малко грознички, нека не се лъжим. Това нещо. Кой иска да си направи Toyota-та да изглежда като Lexus? Особено когато е GT86. Тя си има собствен стил. Please don't do this. Не правете глупости. Оставайте GT86 да си изглежда като нормална кола. Та, сега. Нека разгледаме всички опции за предните брони. Имаме тази ванила, това Lexus и нещо. И ето тази броня. Та, и двата избора лично за мен са изключително грозни и няма да избера нито един от тях. Нека видим какви сплитери има. Та, имаме това нещо, което почти не се брои за сплитер, в смисъл това е съвсем малко нещо. Имаме и работи, които са блокнати и естествено тук идват големите неща, в смисъл те маси просто за хранене, които са да, там сложени да ти отсекат краката при някой сблъсък. Та, има интересни работи и... Оу, шит, това... това просто... това просто не ми отсече краката при сблъсък. И... това сплитерче, което всъщност изглежда добре. Поне според мен. Може би ще го използваме, кой знае. Та сега... тъби какви... остри работи има, както обичам да ги наричам. Та това всъщност са канарди и те са с цел подбряване на сцеплението над предните гуми, тъй като... имат своите аеродинамични свойства. Нека разгледаме праговете и имаме ето този праг на Charge Speed. Това Rocket Bunny нещо, част от Rocket Bunny кита. Не би го избрал. Едно и това нещо, което също се изглежда добре. Варис правя. Варис карбонов праг. И още някакво избора. Да, от всички тук бих се спрял на именно ето това нещо. Варис боди кита. И сега, да видим какви задни калници има. Има това изпъкнало нещо и всъщност, като казахме задни, ние сме се спрели на предните калници. Имаме какви избори имаме. Имаме този същия калник, който е изпъкнал. Имаме това нещо, което добавя тази хлапнатина за задната гума. Може да има и някакъв ефект, но кой знае. Така, сега. Имаме това нещо, което не прави абсолютно нищо. Освен да добави всъщност... А? Тук ще забелязах, че... има някакъв бач на варианта на Toyota. Та и трите коли, Subaru BRZ, Toyota GT86 и Siren FRS, имат съвсем минимални разлики. И част от разликите са ето тези работи за пред огледалото по-точно. Не знам какво трябва да представлява това, най-вероятно има значение. Та нека не спираме много на това, не видим какви други опции има. Имаме това нещо, което и аз не знам какво трябва да представлява. Има някаква забрантулка. Може би е цел подобряване на аеродинамиката, тъй като води въздух директно към огледалото, но няма да избера нито едно от тези неща, защото са ми изключително грозни. Няма опция за предните фарове, което е малко тъжно. Имаме опции за предните капаци обаче. И както предположи, всичко тук е карбоново. Това между другото изглежда интересно. Това е като...
Subaru WRX Impreza, такъв стил капак. Та, не мисля да слагам някакъв капак, или всъщност, ако слагам някакъв капак, ще бъде този, чистия карбон. Това е добро. Та сега, не ли какви опции има за огледала? Има тази част, която е от варискита, имаме тези десени огледала на калниците и хромирани калнични огледала. Сега да видим какви избори имаме за задните стоп-пете. Това е нашия класически стоп и имаме с тази опция на Валанти да се чете. Да, имаме и няколко избора за задни брони, които добавят още някаква вентилация. Това нещо, което прилича на лицето на Дарт Вейдър. Не знам защо някой би сложил това на колата. Изглежда изключително грозно. И имаме този покъртителен спойлер, който не знам като и така, като две клюмнали уши от всяка страна. Не мога да го гледам. Естествено, ще сложим една гигантска пейка, защото това ще е дрифт кола и всъщност по-скоро ще трябва да се съобразя с бодикита и какви опции не представя той. Но така като гледам, има бая пейки, има дори табуретки. Да, ето една табуретка, за пример. Да, това е всичко. И имаме и трънклидове, интересно. Те махат всички емблеми. Друго нещо, което между другото е важно, избрахме да направим предния епизод, е да променим регистрационния номер. Да, това нещо може да се променя, може да се променя и текста и дори ще въведа нещо ново. Ако имате някакви предложения за креативни текстове с не знам всъщност колко букви, мисля, че да, 7 букви, с 7 буквени регистрационни номера, може да ги оставите долу в коментарите и ще избера най-готината и ще сложа коментара в самия клип и също така ще сложа и табелата. Да, мотивирайте се, искам да пишете креативни неща с 7 букви. Да видим какви дифузиори има. Това е нашия класически сток дифузиор на Toyota, който не изглежда никак зле. Естествено, тук нещата излизат извън контрол. Окей, нека пристъпим към следващия. Това е горе-долу добре изглеждащо. Окей, това нещо е интересно. И това нещо, което отдолу има цяла маса. И сериозно, някой знае какви диви... Точно ще я кажа, някой знае какви ненормални избори. И ето, това нещо се появи. Вау! Това е... това е огромно. Не знам дали си давате представа. Това е огромно. Ще го купя, за да ви покажа. Holy moly, това е, не знам, като крило на самолет под колата. Да, всъщност това е целта му. Да има обратния ефект на самолетното крило, за да натиска колата надолу и съответно да дава повече цепление. The more you know. With the fide. Сега, няма какви ауспуси има. И може би ще има някакви интересни избора. Това е малко по-добре, въпреки че не знам, не съм сигурен за двойните тръби, при която и да е кола. Освен ако не са грамадни, като на Nissan GTR, където можеш да се пъхнеш цялата ръка вътре. Да, това е чисен. Това е един огромен тринчов накрайник, в който може да поберете две бебета. Едно бебе в левия и едно бебе в десния. Та, сега. Не знам какви други опции има по задницата на колата. Видяхме стоповете, видяхме броните, видяхме трънклидовете. Видяхме и спойлерите. И всичко останало. Holy moly! Добре. Като си говорим за самолет пане малко, никой не ми каза, че ще има триплани. Holy moly, това е ненормално и е част от Rocket Bunny кита. Интересно ми е защо никой не си го изложил на Rocket Bunny колата в реалния живот. Може би защото е изключително грозно, може би. Та, имаме и нещо, което е малко по-смислено, което добавя някакъв карбонов акцент в долния край на броната. То това мисля, че всичко, мисля, че покрихме целия тунинг. Та сега, нека намерим едни подходящи дрифтерски джанти. Та, понеже това е дрифт кола, искам да направя нещо ново, експериментирам. Ще сложа различни джанти на предните и задните колела и ще видим как ще изглежда това. Та за предните искам някакви стенс джанти, например ето тези Ворштайнери, които просто като кажеш Ворштайнер, има нещо. Ворштайнер! A few moments later. Хората от Ghost, пичуете от Ghost, са направили някаква шмекерия, защото съм почти сигурен, че NK имат същите джанти и съм ги виждал в реалния живот. Та сега, нека ги направим
грамадни, може би не чак толкова, може би ето толкова, но предните джанти, за тях няма милост, тях ще ги направим просто огромни, защото те трябва да са огромни и оу, това е една огромна джанта. И всъщност се чудя на акъла си, защо по дяволите избрах тези джанти отзад. В момента колата изглежда изключително грозна, но спокойно, аз съм професионалист, вярвайте ми. Сега, когато изнесем всички гуми навън и ги изнесем буквално с 1 км, всичко ще е окей, всичко ще е перфектно. Аха, какво ви казах? Сега, нека преди да продължим да загрузяваме колата, да върнем същите джанти като на предницата, защото това е един много жалък опит, който току-що направих. И да, всеки прави грешки, нека това бързи, не една от тях. Сега, да прегледаме бори китовете. О, това Rocket Bunny. Това Rocket Bunny изглежда прекрасно. И също така с този цвят. Трябва да дам кредит на Toyota, че са измислили този прекрасен цвят. Това прекрасно оранжево. И да са го купирали от Nissan. Хо-хо-хо. Така. Кеймаш кита ми се струва интересен, но е малко скъпичък. Вариските, не, това в никакъв случай. Не и сега, не и днес. Може би за бъдеще. Зависи колко алкохол сме употребили. Та, кеймаш, нека видим какво представлява и дали ни дава някакви опции за подобрения. Изглежда, че няма никакви. Поне може ли сложа сплитър? Може ли сложа сплитър? Нека видим всъщност задницата как изглежда. Знаете ли, че може би това ще е бодикита, който ще избера? Може би това ще е борихите наистина, който ще избера с малко промени, естествено. Но смятам, че това не изглежда никак зле, естествено, няма да правим триплан. Никакъв случай няма да сложа тези работи. Но да, знаете ли, наистина ще използвам ето този K-Mash Kit. Надявам се да го произнасям правилно, но единственото нещо, което не ми харесва в случая. Вижте предните гуми и джанти, погледнете и задните. Това е грозно. Това е покърстелно. Да видим как изглежда колата и с ванила Rocket Bunny кита. Да, няма да използваме с този. Поне не и сега. Въпреки, че и той не изглежда кой знае колко къде. Ще използваме с този. Сега се надявам, да. Задните гуми определено са оправени. И само заради това ще използвам Rocket Bunny-то. Много исках да си сложа табелката тук на задния номер. Not Rocket Bunny, но няма да се случи това. Не този епизод. Ще сложим Exilden правил. Окей, това е добре. Също така да сложим и стоповете. И единствено остана да сложим една огромна, гигантска пейка на задния капак. Това изглежда като добра пейка. Може би от това. Защото е по-изнесено назад, това го има пред дрифт колите. Нека сложим и тая огромна пейка. И добре, може да добавим всъщност още някакво работи, като например сайдскъртове, които май не, или нека видим този сайдскър как изглежда. Ха, не изглежда никак зле всъщност. Нека го оставим да му дадем време и също така да сложим преден сплитър. Няма да използвам Rocket Bunny частта, искам си моя сплитър, който си харесахме от началото. Който е забранен. Добре, какво по дяволите му пречи, за да е Restricted Title? Аз не виждам нищо от новия Body Kit, което да е на неговото място. Както и да е. Ще използвам, може би ето това нещо. Изглежда добре. Да, ще използвам това нещо. Може да променим огледалата, да сложим ето тези работи. Нека сложим тези работи, защото това е дрифтърска кола. 2000 years later. Yeah, boy! Това ще е дизайна, който ще използваме и сега. За тази кола може да направим нещо така по-различно, да борисаме джантите в някакъв интересен цвят. Това е червено. Нека изпробваме червено всъщност на тези Warsteinери. Изглежда интересно. Изглежда много интересно всъщност. И искам да оправя тези спирачки. Погледнете тези спирачния палец. Според вас това ще спре ли нещо? Не и дрифтърска колата. Ще сложим нещо по-масивно. Може би не грамадни брембота или някакви други спирачки. Стоптек или... Нека сложим тези 6 бутални Will Woody. О, изглежда толкова добре. В смисъл, дълбочината в детайла. Всичко е толкова готино и красавно в тази игра. Много ми харесва. Така, сега. Сложим същите спирачни апарати отзад. Или не?
Всъщност, нека отзад да сложим ето тези 4 бутални, те са по-масивни челюсти и би трябвало да заключат задницата по-добре, което е полезно за дрифтерингото. И с това мисля, че нашата кола е почти завършена. Много е кеф този дизайн, който тук що избрах. Има нещо в него, което просто радва. А и честно казвам, не се чувствам чак толкова гузно, че използвам дизайн на друг човек. Та сега, остана само да направим всички подобрения по външността, като например Air Filtro, което ни дава малко коне, и интеркулеро. Въпреки, че какво ще интеркулваме на кола, която е с атмосферен двигател. И да, тази кола има 4 цилиндров боксеров двигател, който не е известен с това, че прави много коне, но с ниския сенсор на тежестта, което е полезно за дрифт кола. Та, не знам до какви коне мога да го дигнем, и първоначално идеята ми беше да го направим с суперчарджер, но този последния суперчарджер, то е big no-no. Просто това нещо, може да коне, може да прави всичко, но няма абсолютно никакъв звук, няма традиционното виене на суперчарджера и като цяло не дава коне. А това е дрифт кола, с това ще сложим може би най-доброто турбо. И всъщност е добра идея да слагаме турбото след като всичко е готово, или просто да действаме на сляпо и да сложим ето този и турбочарджер. Нека го сложим и да гледнем всичко останало на макс. Предположението ми е, че ще изкараме някъде към 800 конски сили от това чудовище. И апгрейдвам ли блока? Нека не апгрейдвам блока. Не за сега. Ако имаме просто 799 коня, тогава да, тогава ще го апгрейдна. Но реално не прави никаква разлика това да апгрейднем блока и да оставим колата с фабричен блок. 823 коня, това не е никак зле. И сега, искаме ли нитро, което се пълни с времето, или екшен нитро? Нека използвам екшен нитрото. Това е нещо, което използвам много рядко, а е доста забавна играчка. Така, да апгрейдам всичко останало на макс, диференциали, гуми и каквото и да е. Искам да сложа тези дрифт гуми. Нека експериментираме, ако не, ще щупим играта и всичко ще бъде и хубаво, и тъжно. Защото че имам кой да сложа на интрото. Така, сега да гледнем всичко свои барове и вече сме готови. Нека все пак да видим какви коне ще ни даде блока. Holy moly! What? Сериозно ли? 950 коня? Добре. Забравете всичко, което съм ви казал за блоковете. От сега нататък слагаме Elite Tune Race Prepped Block версия 7. 950 коня, вау! Така, сега, нека настроим това чудо за дрифт. Какво искаме пред дрифт кола? Искаме идеално по-малко нарежда на предните гуми и по-високо в задните. Но не, не и тук. Това е Need for Speed. Тук всичко е обратно. Тук всичко е наобратно и трябва да дърпнем слайдера малко по-насам. Примерно е така, за да не губим тотален контрол над колата. Ще увеличим тези работи на макс и ще изключим дрифт стабилитето, защото той не трябва. Искаме да пързаляме колата при всяка възможност или да го сте ли включено. Има огромна разлика на слайдера, но честно казвам не знам. Така, launch control, искаме ли launch control? Искаме launch control, да заключим диференциала и също така да добавим малко downforce. Спирачна сила, нека я оставим както е така и ще прехвърлим спирачките напред, да може предните спирачки да са една идея по-силни, за да може да дисбалансираме колата по-лесно. Сега, tire traction, всичко е както трябва. Пружините, нека ги направим една идея по-твърди, също ще направим за задните. Това е нещо, което искаме и нитро. Нитрото нека го сложим малко повече към стила, за да поддържаме някой по-критичен дрифт. И това мисля, че нашия тюнинг е готов, нашите настройки. Нека огледаме колата и да видим какво друго нещо може да добавим към нея. Всъщност, ще добавя вентилации на капако. Ще сложа примерно ето това нещо или това нещо. Кое нещо изглежда по-добре? Тук между другото много искам Need for Speed да бяха добавили някаква камера, която мога да гледам нещата преди да ги сложа. Ще да е много по-удобно, а не да купувам 1000 работи, от които ползвам само едно нещо. Това не е лош капак, но смятам, че може би ето този ще изгледа малко по-добре. Да, определено.
нека оставим този капак. И също така искам да пребера задните гуми и виждате какво направих там на задницата. Да, да, направих и мен от това нещо. Лошо ми е на мен, спокойно. Това е нашия избор, това е нашата финална кола. И всъщност, преди да изкарам на улицата, искам да направя нещо. Да затъмня съвсем леко стъклата. Въпреки че това не е нещо, което искаме в дрифт кола. В дрифт кола искаме постоянна видимост и не може да видим какво блъскаме и какво пада върху нас и кой ще не блъсне. Да, с това мисля, че нашия билд на това BRZ... О, BRZ, да. Това е Toyota. Съвсем забравих. Е готов. Да нека го изкараме на улица, да го чуем как звучи и всичко останало. Добре, приятели, вече се намираме ето той в тунела на прекрасните звуци и сега ще замълча, както традицията повелява, ще ви оставя да се насладите на звуците на тази невероятна кола и след това ще намерим най-прекрасното място за дрифтене и ще разплетем малко гуми. Окей, мисля, че тук сме на едно и също мнение. Това нещо звучи доста, доста интересно. И нека го видим всъщност дали дрифти изобщо. И първата ми реакция е да, то дрифти. Подявалите дрифти и то доста добре. Всъщност не очаквах тунинга ми да е толкова добър още от самото начало, но... Виж кой може да тунингова. И това нещо между другото е бая бързичко. Но спирането е проблем, мале. Това е много, много небалансирано. Със сигурност не е кола за високи скорости и съркит състезание и какво ли още не. Оу бой! Това нещо е толкова нестабилно при скорости. Просто усещам как всеки момент ще ми спусне дрифт камерата, когато направя един такъв голям завой и просто ще се блъсне в нещо. Май тотално обърках пътя или не, не обърках пътя. Честно казвам, не знам. Вау! Това беше близо. Това беше доста близо и обърках пътя. Не, не съм объркал пътя. Това между другото ми е голям проблем. Винаги, когато... Може би аз съм ретард, но винаги когато навигацията ми показва някакви такива отклонения, дълги, и не ти посочи знак на къде трябва да се движиш, винаги се бъркам или си мисля, че се бъркам. Това ми се е случило, когато шофирам в големи градове и къде ли не. Например в Букурещ, в Румъния, където има огромни булеварди, които продължават с километри, километри просто. И когато е така, трябва да се отклониш съвсем леко, примерно надясно, и навигацията ти не го каже и ти не можеш да го видиш със собствените си очи, тогава да, става малко интересно. И напечено най-вероятно, защото няма нищо по-лошо от това да си объркаш пътя и нищо по-жалко, въпреки че всеки прави грешки и би трябвало почти да сме на самия евент. Това е speedrun, окей, това е нещо ново всъщност. Никога не съм участвал в speedrun, какво е това нещо, дава ли пари, има ли за мен? Level up, окей. Явно няма да се дрифти днес, обаче ще правим speedrun. И ли ще се дрифти? Ооо, това беше много добър дрифт около това завойче. Какво по дяволите? Защо ми изчезна всичко от мапа? Какво беше това? Сега наново ли трябва да задавам крайната цел? За бога! Надявам се, че това беше състезанието. Дано това да е било състезанието. И сега ми се махна всичко от мапа. Окей. Игра. Аз се опитам да снимам клип по принцип, така, трябва да продължим надолу ето тук и да изпробваме колата още малко, докато имаме време. И когато стигнем на самото състезание, вече ще е твърде късно да правим каквито и да промени. Това е дрифт корнер, да видим дали може да спукаме резултата. Оу, 16 000 точки, разбихме му рекорда на това, който е поставил 3000 или това е играта, не знам. Обаче все пак разбихме рекорд. Многократно и то. Игра,
Какво по дяволите беше това? Ghost, моля да си оправите играта. Тук що колата ми зави от само себе си наляво. Това беше интересно. Аз смятам, че те е доста интересно състезание. Нека се приготвим тук на старта. Ти ще чакаш! Ти си с BMW. Никой не хареса BMW-стите. Добре, сега. Сериозно ли? Тук що казах нещо за BMW-стите и се пусне точно в едно BMW. Damn! Това е... Това е Need for Speed. Просто... не автора игра. Добре, защо това е спринт състезание? Аз мисля, че цъкнах на дрифт състезание. Почти съм сигурен, че това беше дрифт състезание, което цъкнах. Как се трябва да бием това нещо... Това Porsche с BRZ, което е настроено за дрифт. Интересно. Може би ток не е дрифт състезание и дрифт работи, ами е това нещо. И все пак, това е ни пречи да си дрифтим около завоите. С това невероятно BRZ, което между другото, те настроих ще ги ползвам пред други коли. Holy moly, това BRZ се парзаля толкова лесно и толкова стабилно. Много съм доволен. Много съм доволен от себе си. И го казвам съвсем откровено. Окей. Окей. Хиляда пъти се завърти. Майко мила, това BRZ е толкова яко. Това е идеалната кола за този мап. За това състезание. Само че това беше прекалено голям дрифт. Загубихме малко скорост и имаме едно Porsche, което ни е точно на допарата. Най-вероятно след малко ще ни изпревари. Мамка му. Смотан на GT4. Ще кажа GT3, обаче да. Това е Porsche. Cayman GT4, което между другото е невероятна кола единствено, но се надявам в бъдещите епизоди да може да направим едно такова. Не имаме достатъчно пари, не, защото как се охарчих за това BRZ и неговите блокове и всичко. Стане без пари, всякът загубя това състезание, тъй ще съм без пари. Добре, той излетя просто на километри. Вау! А още тук не би трябвало да събира толкова бързо скорост и да ме изоставят в историята, защото това в принцип е състезание с хиляди завои. Не, не, аз си дам третото място, особено на BMW. Никой не обича BMW-стите, отново казвам. $2500. Окей, окей, става. Да. Това мисля да бъде всичко от днешния епизод. Размазахме си BRZ-то, просто го направихме на пастет, на кайма. Това наистина ще бъде всичко от този епизод. Ако той ви е харесал, знаете какво направите, дайте му един палец, знаете колко много оценявам вашата помощ. Харесайте клипа, споделете го с приятел, също така се абонирайте и ми кажете каква кола искате да видите следващия епизод. Напишете коментар, ориентировачно. BMW или каквото и не. Айде, чао!